Утро и носите ли си Библии? Днеска ще ни трябват. Ще се упражняваме днеска в това, че няма да прожектираме нищо и ще четеме от това, което си носиме. Било хартиено или електронно издание. Нали? Носиме си. Вярвам, че е така. Добре. Сега, има едно предупреждение, което обикновено казват, когато човек излиза да проповядва, че когато има тема, която той не е много добре запознат, може да каже някои неща от обща култура, но все пак трябва да признае, че тая тема не е неговата тема. Трябва да ви призная, че земеделието, обработването на земята е нещо, за което знам от обща култура, но определено мога да кажа, че не е моята тема. Нали? С това така въведение започваме и съм сигурен, че така особено пред мене виждам хора, които много по-добре от мен разбират от земеделие, от посаждане, от събиране на плод и всичкият този процес. Но всички ние, вярвам, сме виждали и знаем и можем така да приемем една истина, че дори и най-малкото семенце, което е много мъничко, Исус казва като синапово зърно, така използвайки най-малкото семенце като илюстрация. Дори то, когато бъде поставено в почвата, там където има някаква подходяща среда за него, и му се дава вода, там се полива на време, и има температура, подходяща светлина, всичко, което му трябва. Дори най-малкото семенце ще прокара, какво се казва? Филисчета, листе, нещо си. Стъбълце, зависи от растението. Ще прокара нагоре нещо, ще прорасне, ето, който разбира си казва, ще прорасне нещо и това, което ще прорасне е с такава сила, че може да пробие и камък, и асфалт, и да разчупи нещо и да излезе от някъде. Това се виждали сте как разкъсват асфалта и разпръсква. Иначе много тежки неща, но мъничко семенце. Силата на семето, която не бива да се подценява. Разказват за един възрастен човек, който са нарекли Томас. Всички негови близки вече били починали и той в края на живота си, в напреднал възраст, отминал от този свят. Нямал близки и един единствен човек бил неговия познат, който така се грижил за него, наблюдавал го, не му бил роднина, но понеже този човек знаел, че няма никой близък човек, си казал, поне аз ще отида на погребението на този, за да не е съвсем сам на края на своя последен земен път. За негова изненада обаче на гробището, там където обявили, че ще бъде церемонията, имал и още един друг човек. Облечен, било хладно зимно време, с военна униформа и шинел. И докато ходили по алеите, за да стигнат точно до мястото, духнал вятър, така разтворил шинела на военния и отдолу се показала униформа с пагони и с съответните отличителни черти на, сега на български, как се казва, бригаден генерал. Аз не съм ходил в казарма, но предполагам, че това е много голям генерал. И за бригада тук не става просто някаква строителна бригада, къде е такова. Не? Нещо друго е. Някакъв висок военен. И той се обърнал към другия човек, който вървял заедно с него на гробището и му казал, вероятно се чудите какво правя тук. Преди години Томас, този, който почина, беше мой неделен учител. А аз бях доста див и непослушен като дете и му създавах много ядове. Той така и не разбра какво всъщност направи за мене. Но му дължа всичко, което съм и което някога ще бъда. Затова и днес дойдох да му отдам последна почит. Силата на семето, на вярата не бива да се подценява. За това ще говорим днес. Независимо дали разбираме от земеделие или не, от тази обща култура, която всички знаем, за силата на семето от една страна и за различните видове почва, в която това семе попада, които един библейски пасаж метафорично отнася към различните състояния на човешката душа или на човешкото сърце. И пасажа, който ще разгледаме, е много познат, убеден съм в това. И все пак ще го разгледаме днес още веднъж.
така наречения известната притча за сеяча. Точно така. Ще отвориме, тя има на 3 места и в 3 синоптични евангелия, но ще отвориме в Матеи, 13 глава, от 1 до 23 стих. Айде отвориме заедно и също се изправиме като уважение към Божието Слово. Разбира се, Божието Слово е достойно и свято само по себе си. И ние не го правим по-свято, като ставаме. Но по този начин си припомняме нашето отношение към него. Матей, 13 глава, от 1 до 23 стих. Матей 13, 1, 23. И така, четеме заедно. В същия ден Исус излезе от къщата и седна край езерото. И при него се събраха големи множества. Така че той влезе и седна в една ладия, а целият народ стоеше на брега. И им говореше много неща с притчи, като казваше: ето сеяча излезе да сее. И като сееше, някои зърна паднаха край пътя и птиците дойдоха и ги изкълваха. А други паднаха на скалисти места, където нямаше много пръс. И много скоро поникнаха, защото нямаше дълбока почва. А когато изгря слънцето, прегоряха и понеже нямаха корени, съхнаха. Други пък паднаха между тръните и тръните пораснаха и ги заглушиха. А други паднаха на добра земя и дадоха плод, кое 100-кратно, кое 60, кое 30. Който има уши да слуша, нека слуша. Тогава се приближиха учениците и му казаха: защо им говориш с притчи? Той им отговори: защото на вас е дадено да знаете тайните на Небесното царство, а на тях не е дадено. Защото който има, на него ще се даде и ще има в изобилие. А който няма, от него ще се отнеме и онова, което има. Затова им говоря с притчи, защото гледат, а не виждат, слушат, а не чуват, нито разбират. Спрямо тях се изпълнява пророчеството на Исаия, което гласи: с уши ще чувате, а никак няма да разберете, с очи ще гледате, никак няма да видите, защото сърцето на тези хора е закоравяло и с ушите си трудно чуват и ушите си затвориха, да не би да видят с очите си и да чуват с ушите си и да разберат със сърцето си и да се обърнат и аз да ги изцеля. А вашите очи са блажени, защото виждат, и ушите ви, защото чуват. Защото истина ви казвам, че мнозина пророци и праведници са желали да видят това, което вие виждате, но не видяха. И да чуят това, което вие чувате, но не чуха. А сега вие чуете значението на притчата за сеяча. При всеки, който чуе словото на царството и не го разбира, идва лукавия и грабва посятото в сърцето му. Той е посятото край пътя. А посятото на скалистите места е онзи, който като чуе словото и веднага с радост го приема. Корен обаче няма в себе си, а е привременен и когато настане скръб или гонение поради словото, веднага отпада. А посятото между тръните е онзи, който чува словото, но грижите на този свят и примамката на богатството заглушава словото и той остава безплоден. А посятото на добра земя е онзи, който чуе словото и го разбира, който и дава плод и принася. Кой 100-кратно, кой 60, кой 30. Бог да благослови словото и нашите сърца. Амин. Айде сега да седнеме и да слушаме. Евангелието на Матей е написано, автор е Матей, познат е като Матей, един данъчен инспектор, бирник, който е призован от Исус, остава всичко, става и го последва, става един от апостолите. Приема се, че е написано около 85-та година, когато възниква нуждата от това да има определен разказ за живота на Христос. Тогава църквата вече се състои от юдеи и от много езичници, Корнили и така нататък. Дава първия плод в приемането на езичниците, но след него се прибавят и други. И съществуването на езичници, хора от нееврейски произход, на едно ниво с останалите юдеи в християнската църква, създава огромна пропаст в начина, по който останалите юдеи възприемат християнствите. Тези са много зле. Те дори приемат езичниците и ядат с тях и ги приемат на едно ниво. И това създава много голяма пречка за приемането на вярата от страна на обикновените юдеи, гледайки на общността от вярващите. И Матей се опитва чрез разказа, който пише за Исус и спомените си за него, да представи Исус като изпълнение на старозаветните пророчества, които сочат за Месия, че Той е очаквания Месия, който е дошъл, като наследник на Давид, който е обещаният цар, който ще дойде. Това е почва странно родословие, за нас странно, но той това посочва.
царя на иудеите, наследника на Давид, за когото се отнасят пророчествата. И в неговото Евангелие има една ключова тема, която върви от началото до края, нали, наред с други неща. Ученичество. Тоест, след като благовестието е проповядвано и след като вестта за Христос достига до човешкото сърце и човека приема, след това следва един процес, на който той набляга и той завършва дори своите Евангелие. Дете и създавайте ученици с великото поръчение. Така завършва своя разказ за Исус с това велико поръчение. Създавайте ученици! Не просто ги покайвайте, което е началото. След като човек приеме делото на Христос на кръста, следва живот на промяна и живот на израстване, който е в противовес с заобикалящата среда. На много места това нещо се вижда вътре. Само си спомнете проповедта на планината. Блажени, тия дето не бихме ги нарекли блажени, но са блажени в очите на Бога. И Матей предава последователно няколко по-големи откъса от определени вътре поучения и теми, с които така ни разказва и ни превежда през своя разказ за Исус. Малко преди нашия текст е именно проповедта на планината между 5 и 7 глава на Матей. Следват един цикъл, така се казват, богословите така го наричат, с чудеса и поучения на Исус, които показват неговия божествен произход между 8 и 12 глава. И в 13 глава, нататъка, започва една друга малка вътрешна част. Така наречените притчи за небесното царство, които Исус разказва, и това е първата от тях. Какво се случва? Исус отново казва, излиза и сяда край езерото. Кое е това езеро? Това е Генесаретското езеро, край град. Някой помни ли кой е града? Капернаум, където е основната част развива учението си Исус. Това е Галилея, северната част. Оттам са Петър и другите рибари. И той оттам от това езеро ги привлича при себе си. Сяда край езерото. И отново около него се събират множества. Това не е първия път. Това е по обичаи, както се случва. И той отново започва да ги получава и се качва на една лодка, за да им говори. Леко да се отдалечи от тях, те така са на брега да го слушат. Този път обаче, поучението му, за разлика от момента, когато е започнал да им проповядва в проповедта на планината, е малко по-различно. Той започва и им разказва една история. Или, казва Библията, една притча. Това е кратък, хипотетичен разказ, който би могъл да се случи, нали, за разлика от басните на Езоп, които разказват приказки с животни и поука. Не е нещо такова. Притчите, които Исус разказва, са истории от живота, от ежедневието на неговите слушатели, чрез които не просто илюстрира своята проповед, а които съдържат вътре алегорично определено послание. И ако разгледате всичките притчи, те са истории от живота, но вътре имат всяка една от тях има по един неочакван, изненадващ елемент, който така бодва слушателя, привлича вниманието. Именно това носи основната идея на самата притча. И ще видим сега кой е изненадващия момент тук в тая притча нашата. Притчите, от друга страна, както виждаме и от нашия текст, са хем ясни за хората и хем не е толкова ясни. Хем звучат разбираемо, хем изведнъж се замислят какво точно означава това, което тук още чухме. И е видно от обяснението, което Исус дава в този текст, когато учениците го питат, че притчите, неговите думи, са ясни за онези, чието сърца са благоразположени и отворени, за да го разберат, и неясни за онези, чието сърца са затворени. Това го виждаме между 10 и 17 стих. Няма да се спираме едно по едно в тях, но това е извода, който можем да схванем. И в този смисъл, притчите, които Исус разказва, те изявяват онова, което вече е вътре в сърцето на хората. Тази притча е една от само двете други притчи, които се споменават и в трите, наричаме ги ние синоптични евангелия, които са сходни. Матей, Марк и Лука. И това я прави особено важна. В начина, по който Марк предава тая притча, там има едно допълнение, 4 глава на Марк 13 стих, се казва, че в определен смисъл разбирането на тая притча е и условие, и ключ, за да се разберат и останалите притчи. Ако вие тая не разбирате, няма как да разберете останалите. Как ще разберете останалите, ги пита Исус. И притчите съдържат картини от техния ежедневен живот. Неща, които са им познати.
Един сеяч излиза на нивата, за да сее семе. Нищо необичайно. Част от техния живот. По това време вече, тук казват дебелите книги, нивите са били извън селото, не много далеч, така в областта, близо до селото. Нивите са били близо една до друга, на едно по-голямо място. За да ги разделят, коя нива на кой е, са струпвали камъни, така като прави се като межда или синор. Това се казва на български. Тия хубави народни думи. Синор или межда. Това го проверих. Границата между две ниви. И за да определят къде границата, струпали камъни, за да се знае кое къде е. Да, обаче, за да стигнат от нива в нива, трябва някъде да минат. И от тук така, имало и някои пътеки, по които са минавали, за да стигат до различните ниви. Логично, тия пътеки пък са били утъпкани. Значи имаме камениста част. Част от тая камениста част е обрасвала с буреняци, треволяци, хръсталаци, защото камъните никой не ги обработва, те се разделят. За да стигнеш до нивата има и утъпкана част с пътеки. Така горе-долу си представете нещо подобно. Исус завършва притчата си с почти загадъчните думи, 9 стих. Който има уши да слуша, нека слуша. Кой разбрал? Разбрал. Нещо така не звучи на нас. Това напомня на един текст, който на няколко пъти се повтаря от Исус, камени 7 църкви, но това е малко по-различно. Нали? Напомня ли ви на това? Така, учениците му, като го чуят това нещо, вече сядат настрани насаме само с него и му задават въпроса относно значението на притчата. Защо им говориш на тях с притчи? Добре, те в сърцата, кой разбира, кой не разбира. Ама какво означава тази притча? И от думите му разбираме, че това не е просто илюстрация на неговата проповед, а самата притча е алегория, така се казва. Всеки елемент в притчата има своето символично, и ми казали, духовно значение. И имаме няколко елемента. Най-напред имаме сеяч, който сее. И макар да не се съдържа директно тук в Матей, от текста в Марк разбираме, и разбира се тук от контекста ни става ясно, че кой е сеяча? Исус. Сеяча сее Словото, така каза Марк. Това е символно, представя себе си. Сега, втория елемент е семе. Словото на царството го нарича тук. Лука го нарича Божието Слово. Марк само Словото. И имаме още един елемент, който е различен, има своите специфики, но е трети елемент. Почвите. Метафоричното представяне на различните състояния на сърцето. Имаме пътя, пътеките, това, което ви разказах. Имаме междите, синорите. Разделителните части между две ниви. Натрупани с камъни, с буреняци, обрасли. И имаме самите трънаци, обраслите места. С тръни и с будили. Или бурени, как се нарича. От притчата разбираме, че освен това сеяч има и противник. Някой, който се опитва изцяло да осуети това семето да достигне до тая почва и да даде плод. И това разбираме от тая притча. Стих 19 го нарича лукавия, Марк го нарича Сатана, Лука го нарича дявола. Противника или обвинителя. Няма нужда да поясняваме кой е това. И така, първият елемент на нашата притча от текста. Кой беше първият елемент? Казахме го. Сеяча. Точно така. Сеяча излиза и сее. 3 до 6 стих. И им говореше много неща с притчи, като казваше: ето, сеяча излезе да сее. И като сееше, някои зърна паднаха край пътя и птиците дойдоха и ги изкълваха, а други паднаха на скалисти места, където нямаше много пръст и много скоро поникнаха, защото нямаше дълбока почва. А когато изгря слънцето, прегоряха, понеже нямаха корен и изсъхнаха. Сеяча излиза да сее семе. До тук нищо необичайно. Онова, което привлича вниманието на слушателите е, и тук това е изненадващия момент, необичайното за тях е привидното разхищение, с което сеяча хвърля семената, като че ли без да внимава къде ще паднат.
Всеки опитен земеделец знае, че преди сеитба мястото трябва да се подготви. Има си определена процедура. Дали ще е прекопаване, оране, зависи от какво ще се съди. Ама не мога просто така ходи да се съди. Трябва да има предварителна подготовка. И че семето има шанс да... Какво беше? Произрасте. Така ли беше? Да произрасте само там, където отдолу почвата е подготвена и е с съответните условия. Иначе няма как да го фърляме така и то да очакваме да расте. Нали? И без да сме земеделци, може да го схванем това. Сега, че от притчата обаче, сякаш изглежда като не го е грижа, а просто фърля. Е така. И това привлича вниманието на слушателите. Това не е типичният сеяч по това време, който ще отиде, ще внимава, за да има възвръщаемост. Като че ли фърля и това сеяне попада дори в места, за които всеки опитен земеделец знае, че там няма как да прорасте. И семето ще пропилее. Това е изненадващия и неочаквания момент в тая притча. И с това Исус им подсказва, тук има нещо повече от просто една история. Внимавайте. Който има уши да слуша. Слушайте. Нещо е различно. Да, прилича на история от живота, но има по-дълбок смисъл. Никой земеделец не прави просто така. Ама той го прави с цел. И Исус, който е сеяча, отправя или сее, тук вече метафорично, своето семе към всички. Сеяча на пръв поглед се е безразборно, но всъщност казахме, че алегорично представя Исус и неговото дело. В Марк 4 глава 14 стих сеяча сее Словото. Директно, ясно казано кой е. Христос, който отправя Словото си към всички, сякаш без оглед дали ще го приемат или не. Евангелието на Матей казва как големи множества се събират, на няколко пъти го повтаря това нещо, за да слушат Исус. И сред тях, разбира се, има хора след тези множества, които са искрено заинтересовани, които истински го следват, които продължават да го следват, които са с него в последния му път до Голгота, които наблюдават какво се случва и се казва, че големи множества го следваха и плачеха с тях даже и някои жени. Лука го уточнява това нещо. Това е 23 глава на Лука, 27 стих. Те са с него до края и го приемат и тъжат, защото те не знаят, че той е възкресение, но са там. Искрено го следват. Други го следват от любопитство, защото ги храни. И го виждаме това нещо. Трети го следват по инерция, защото всички го следват, айде и ние. Тук сме. При тържественото влизане в Йерусалим, по инерция, всички да го посрещат като цар. Благословен, идещия осанна в Господното име. И 5 дена по-късно същите ти обръщат палачинката и айде разпни го, че и кръвта му да бъде къде? Върху главите ни. Същите хора, които бързо се обръщат според вятъра, който духа. Матей 27 глава, това 25 стих. И трети, като юдейските водачи, фарисеите, учителите, които са тотално скандализирани от това, което виждат в Исус, които не могат да го понасят, който ги бърка им не знам къде, с това, което приказва и учи с неговото дело. И реакцията им на неприемане нараства до такава степен, че се събират и казва, правят заговор, за да го убият. Не просто те искат да го унищожат. Той им пречи. Йоан 11 глава, това 53 стих. В цялата тази картина са римските войници, римските управители в лицето на Пилат и всички останали около него. Подвластния на Рим цар Ирод, който също е в картината в един момент, там присъства. Те не изглеждат пряко засегнати, все едно нещо ги засягат неговото дело и слово. Те гледат отгоре. За тях е важно там простолюдието да не вземе да прави размирици. Те там карат се за нещо за техния закон. Малко по-късно се казва. Аз не мога да вана, аз не намирам вина. Там, вие го съдете. По ваше нали? Не. Той е отгоре. Вие се оправите. Ние сме над тия неща. Прогресивни. Тук някакви неща вие се занимавате. И затова и Пилат си измива ръцете, помните. Оправите се вие, защото за него е по-важно да няма размирици. Срещу Пасха, града е пълен. И дори им пуска един откровен разбойник. Вие, престолюдие, искате разбойника, нави го. Пак ще го вкараме следващия път. Ако това искате, аз си измивам ръцете от този случай. Буквално и оттам идва този израз. Това е Матей 27 глава, 24 стих. Словото на истината, което Исус проповядва,
е достигнал до всички тези много различни групи хора. Достигнало е до тях. Независимо от тяхната готовност да го приемат и независимо от тяхната реакция, която ще предизвика. И така, първият елемент в нашата притча. Сеяча, който сее, сякаш без да взема предвид състоянието на почвата. Просто фърля. Насякъде. И Исус, чието слово е насочено към всички, независимо от тяхното ниво на възприемчивост или липса на такова тотално. Това беше първият елемент. Вторият елемент кой беше? Семето. Точно така. Кое е семето от обяснението? Словото. Добре. Матей го нарича 19 стих, словото на 19 стих. Вижте го, там пише вътре. Словото на царството. Точно така. Така, аз за това казах, имате Библии, трябва да ги гледаме сега. Добре. Лука, 8 глава 11 стих, го нарича Божието Слово. Това е вестта, която Исус носи. Слово на царството, като казва Матей, отново е ключов момент в неговото представяне на живота на Исус. Пред аудиторията, която казахме от какъв произход е на Матей, той за кои пише? За евреите, които имат нужда да видят, че Исус е онзи обещан от Бога Месия, чрез пророците и е наследника на Давид, истинския цар, който е дошъл. Еврейски произход и култура. Той ще възстанови Давидовото царство, респективно неговото слово, неговата проповед е слово на царството, което той възстановява. Юдеите избягват той пише за юдеи. Пише към еврейска аудитория. Юдеите знаем, че избягват да използват Божието име, просто е така, от страх да не нарушат втората заповед, изход 20 глава 7 стих, нали, да изговаряш Божието име на празно. Затова и Матей го нарича небесно царство, докато на други места в Новия Завет се използва Божие. Само в Матей е небесно царство. По този повод. Така именно Матей описва началото на общественото служение на Исус. 4 глава 17 стих. От тогава Исус започна да проповядва, като казваше: покайте се, защото наближи небесното царство. И това слово е наречено слово на царството. Това е небесно царство, Божието царство. Онова царство, което той ще възстанови. Да, то е по-различно. Всъщност това е обвинението, което юдеите отправят пред Пилат срещу Исус. Ако си спомним. Затова и той му задава въпрос. Ти ли си юдейският цар? Нали? Ти потвърждава си го това, което казват. Нали? 18 глава на Йоан 33 стих. И отговора, който Исус му дава. 18 глава на Йоан 36 стих. Моето царство не е от този свят. Ако царството ми беше от този свят, служителите ми щяха да заборят да не бъде предаден на юдеите. Но сега царството ми не е от тук. Семето. Семе на царството. Слово на царството. Слово на царството, Божие слово. И като такова, като изговорено от Бога, от второто лице на Троицата, то има своята сила. Исаия 55 глава 11 казва, че Божието слово няма да се върне празно. Това, когато Господ го изговори, а ще изпълни това, за което е изпратено. Същото слово, виждаме от думите, които Исус обяснява в същата тая притча, нашата, от стихове 14 и 15, е идвало и чрез пророците. Да, уния не са го чули, не са обърнали внимание, но това слово не е ново, не е така нещо от някъде дошло. То е било отправено вече. И то не е просто информативно, а е живо и действено. В него и чрез него действа Святия Дух. 1 Петро, 1 глава 21 стих. Никога не е идвало пророчество по човешка воля, а светите човеци са говорили от Бога, движени от Святия Дух. И това слово достига до сърцето на човека и това слово дава плод. В това е неговата сила. Този плод, и както виждаме от притчата и от тълкованията, които самия Исус дава, е толкова важен, че врагът на нашите души прави всичко, за да осуети и изобщо това слово да достигне до почвата, до сърцето. И ако достигне, прави всичко възможно да не даде плод. Да осуети даването на плод. И така, елементите до тук. Първият беше сеяча.
Сякаш без да вземе предвид състоянието на почвата. Е така сей, фърля. И Исус, чието слово е насочено към всички, като че ли без да държи така сметка първоначално, дали ще го приемат или не. То е насочено към всички. Втори елемент, семето, което словото на царството или Божието слово, произхожда и носи в себе си вестта за това царство, което Бог чрез Месия ще възстанови. И като такова, то казахме, че има в себе си сила, чрез Святия Дух, за да даде плод в душите на онези, до които достигне. Това е неговата сила. И третия елемент. Различните видове почва. Различните състояния на душата. Използвайки земеделската картина, която е позната на неговите слушатели, Исус прави много точно описание и анализ на състоянието на човешката душа. В Матей и в Марк директно се казва, тази и тази почва са онези, които. Лука добавя сърцата им, че това се отнася за техните сърца. И трябва да кажем, че когато Библията каже за сърцето на човека, има предвид за душата, емоциите, съзнанието, волята, интелекта, изобщо за цялата същност. Техните сърца са такива и такива. Тоест, същността им е такава и такава. И обясненията, които Исус дава, са много ясни и много директни. Няма как неговите слушатели да не ги разберат. Посятото край пътя. Онзи, който чува, не разбира. 19 стих. При всеки, който чуе словото на царството и не го разбира, идва лукавия и грабва посятото в сърцето му. Той е посятото край пътя. Първата илюстрация, с която Исус описва определен вид възприемчивост на човешката душа е с тези семена, които се случва да паднат по отъпканите пътеки, по които минават хората между нивите, по които хората върват и те са отъпкани за да стигнат до нивите си. Някъде отдолу със сигурност има мека и подходяща почва, ама е под слой отъпкано отгоре и става като кора и трудно преминава. Не е невъзможно, ама не става веднага. И ако за неговите слушатели, като земеделци, хвърлянето на семе безразборно върху подобна неподходяща почва би било прахосничество, то словото, което Исус разнася, достига дори до подобни на пръв поглед невъзприемчиви места. И според както той самия ги описва, отнасяйки го към човешкото сърце, такъв е всеки, който чува словото, ама не го разбира. Семето остава някакво време върху тая почва, но е твърде кратко. Птиците идват и го изкълвават. По подобен начин вестта за Исус може да достигне до човешкото сърце и човек наистина да я чуе. Защото то казва, стига, той чува словото. Това не е някой, който тотално нищо няма досек. Никакъв. Той го чува, но състоянието на сърцето му да е такова, че нито да го разбере, нито да го приеме. И то просто отскача, рекошира и си заминава. Тук обаче противника се намесва пряко, възможно, най-бързо. Просто идва и грабва от човека словото, което тук що е чул. Защото ако това слово остане в съзнанието и започва да занимава ума на човека, то рано или късно ще намери някоя пукнатина, през която ще влезе вътре в душата на човека и по-надолу, и по-навътре. И образно казано знаем, ще дойде дъждът на Святия Дух, който напоява и спомага за разбирането на словото. И тогава вече ще има и плод. И малкото листенце ще пробие отдолу и тая твърда закоравяла почва, дори тя ще се разчупи. Една малка пукнатина да има, в която да влезе семенцето. Врагът на човешките души обаче се опитва всячески да предотврати това слово изобщо да влезе в човешкото сърце. Твърдостта на сърцето, като тая почва, твърдата, е една друга метафора, която Библията и в Стария, и в Новия Завет използва, за да опише невъзприемчивото и натливото в собствения си път сърце. Евреи 3 глава 15 стих. Днес, ако чуете гласа му, не закоравявайте, не втвърдявайте, или ако кажем, не заинатявайте сърцата си, както в преогорчението. Посятото край пътя, онзи, който чува словото, но не го приема, и Сатана го грабва от него, за да не даде плод. Следващото беше скалисти места. Синорите, междите. Ще го представим.
Приема с радост, ама бързо отпада. Там е плитко, бързо пуска и бързо си тръгва. 20 и 21 стиха. Посятото на скалистите места е онзи, който чуе словото и веднага с радост го приема. Корен обаче няма в себе си, а е привременен. И когато настане скръб или гонение заради словото, веднага отпада. Продължавайки с познатата за тях земеделска илюстрация, Исус използва пример за семето, което попада на междинните места. Междата. Деца, натрупани камъни. Разбира се, за слушателите му, земеделецът би трябвало да внимава да не хвърля там, защото знае, че няма да даде плод. Отново Исус като сяч, който сее словото на истината, сее навсякъде. И това слово попада и на подобни, на пръв поглед, съвсем негостоприемни места. Между камъните има събрано малка почва, но тя не е достатъчна, не е качествена, не е истинска. Попаднало там, семето хваща и пуска нещо. До тук добре. Даже каза бързо. Сразу да го приема. До тук много добре. Почвата обаче е рехава и плитка. Не предоставя подходящата среда за дългосрочно развитие на това семе. То няма корен и оттам живота му е кратък. И когато обстоятелствата станат по-трудни, 6 стих казва, слънцето изгрява, като говори още илюстрацията, прегаря и изсъхва. И вече обяснението на Исус подобно на тая картина, има хора, които чуват словото на истината, с радост го приемат бързо и то хваща. Това слово обаче в тях не пуска дълбок корен. И до предупреждението, което се съдържа в този стих, съвсем не е за пренебрегване. – 21 стих казва, когато настане скръб или гонение поради вярата. Не казва ако. Забелязвате ли? Когато настане. А не ако евентуално може би в случай, че не, когато настане. Тоест, живота на онзи, който приема словото, ще настане и трудни моменти, ще настане и гонение. Скръб и гонение поради, какво беше? Словото. Скърби, буквално изпитания, трудности. За какво става просто? Трудностите в личен план, с които неименно се сблъска всеки последовател на Христос. Това може да включва житейски незгоди, несполуки, здравословни проблеми. За разлика от много ширещи се напоследък лъжеучения, живота на онзи, който е приел словото на истината, няма да бъде изолиран от тези неща. И самия Исус казва на учениците си, 16 глава на Йоан 33 стих, същата дума в света имате скръб. Но им казва и още нещо. Но дързайте, дръжте се, не губете дух. Аз убедих света. Света имате скръб. Така е. Ще дойде скърбите и гоненията. Но дързайте, аз победих. Гонение поради словото. Директна съпротива, която вече е заради вярата. Може да бъде открита, може да не е толкова открита, може да е замаскирана заради нещо друго, но в основата си е причината това, че някой е последвал вярата и това го прави неприятен. И някой друг му се съпротивлява. Гонение заради вярата. 15 глава на Йоан 20 стих. Ако мене гонеха, и вас ще гонят. Матей 5 глава 11 стих. До 12. Проповедта на планината. Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят. Добре? И сега. И говорят против вас лъжливо всякакво зло заради мене. И подчертавам на лъжливо. Защо сте блажени, когато това е лъжливо? Защото ако не е лъжливо и ако това, дето говорят срещу вас е верно, не сте блажени, а сте си виновни. Така ли е? Блажени сте, когато говорят срещу вас лъжливо всякакво зло заради мене. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата, понеже така гонеха пророците, които бяха преди вас. Първо Петрово, 4 глава 12 стих. Възлюбени, не се чудете на огненото изпитание, което идва върху вас, за да ви опита, като че ли ви се случва нещо чудно.
Но се радвайте, че с това вие имате общение в страданията на Христос, за да се зарадвате много и когато се яви Неговата слава. И сега, блажени сте, ако ви опозоряват за Христовото име. Защото духът на славата и на Бога почива на вас от тяхна страна. Защото духът на славата и на Бога почива на вас, който от тяхна страна се хули, а от ваша страна се прославя. Никой да не страда като убиец или крадец. Защото ако страда така, не е лъжливо, верно е, това дето се говори, сам си е виновен. Или злодей, или като такъв, който се бърка в чужди работи. Това много интересно го вмъква тук. Но ако страда някой като християнин, да не се срамува. Нека слави Бога с това име. Амин. Трудно е това, амин, ама така го пише. Гонение. Какво беше? Не като, не ако, а когато настанат скърби, житейските проблеми, трудности, неприятности и гонение. Посятото край пътя, онзи, който чува словото, но не го приема, и Сатана идва и го грабва от него, за да не даде плод. Посятото на скалистите места, на синорите, на междите, онзи, който чува словото и го приема с радост, бързо, пуска там стрък, ма няма корен. И когато настават проблемите, гоненията, отпада, прегаря, не издържа. Следващото е, между тръните. Приема, ама грижите го надмогват. 13 глава, 22 стих. А посятото между тръните е онзи, който чува словото, но грижите на този свят и примамката на богатството заглушава словото. И той става безплоден. Тръните отстрани на нивата, които растат покрай камъните. Там има почва, обаче словото има конкуренция. Семето има конкуренция. Пуска корен, но покрай него израства бурени. 7 стих казва, пораснаха. Тоест, по време на сеитбата не е било видно какво ще стане. Но имало потенциал някакъв недобър. Лука 8 глава 7 стих казва, заедно с него пораснаха тръните. То е съдено, не го виждаш в началото, ама там има неща, дето раждат горчив плод след това. И какво става? Тези бурени изземват жизнените сокове от земята, обграждат покълналото семе и в крайна сметка го заглушават. Марк казва, задушават. Убиват го. То тръгва, има потенциал да даде плод, но не стига до там. И обяснението на Исус, този тип почва представлява онзи, който чува словото и респективно го приема. А в сърцето му не е съвсем изчистено. Има и други неща, които дават плод. И забележете за какви са други неща. Ние виждаме като че ли само едното, ама те са две. Коренно противоположни. Първо, грижите на този свят. Но и... Някой ще каже ли кое е второто? Айде вижте го, в стиха е. 21 стих, мисля, че беше. 22. Така, грижите на този свят и... така ли? Значи две неща. И те са коренно различни. Ние да си представяме грижите на този свят. А другото не го възприемаме, другото като потенциална опасност. Ама тук го пише. Хайде го прочетох и трябваше отново се върнете в стига, за да ви излезе. Видяхте ли? Защото го прескачаме. Дори ние, като четеме, все едно нещо е забелено. Виждаме грижите, защото ги виждаме. А другото не го виждаме. Какъв е проблема? Нали? Да имам проблемите, казват хората. Това е, което като бурените убива потенциала на словото и в живота му остава без плод. И грижите, и примамката на богатството. Грижите на този свят, натрупващите се ангажименти, умора, работа, стрес, всичкото това нещо. Уж си почнал без да го има и какво стана? Къде сме изведнъж? Аз как го мислих, какво стана? Добрачете списък, ако искате. Ежедневие, работа, стрес, задачи, трудности, проблеми. Всичко това пораства в някакъв момент. В началото сякаш не се вижда. И изземва жизнените сили, които би трябвало да захранват по святото слово. Израствайки, те се явяват конкуренция на словото, заглушаване и го смачкват. Така ли е?
Грижите могат ли да го направят? Могат. И те отдалечават и някъде там си спомнеш за нещо, което си чул, добре, освен грижите, същото правят и привидно положителните неща. Не просто богатството. Примамката на богатството, казва. Тоест неща, които изглеждат добре, носят комфорт, наслада, удобство и се превръщат в примамка, превръщат се в капан. Нали знаете, слагате малко сиренце, да се фане мишката вътре. И мишката не знае какво следва. Като се лови риба, се слага на куката стръв. И хоп, закача на куката. Никой не ти казва богатството или примамката на това нещо, къде ще води. То е лъскаво и привлича. Но след това заробва. Отвличайки вниманието към празни, суетни влечения, преследвайки удоволствия и наслади, които богатството носи. И словото стои някъде в душата, ама като че ли далеч назад. Сега сме заети. Сега сме на почивка. После сме на този ангажимент, после сме на оня. Хубави работи, бе, не са лоши. Канени сме на гости, сега имаме други планове. И поривите на словото, което също е поникнало в душата, неусетно са заглушени, докато в един момент стъблото стои и се подава. Виждаш го, че е било там, че е там, ма няма плод, няма резултат. И малко ще кажем какъв е този плод. Старозаветният мъдрец каза, Притчи 30 глава, 8 стих, не ми давай нито сиромашия, нито богатство. Храни ме с хляба, който ми се пада. Да не би да се преситя и да се отрека от тебе и да кажа кой е Господ. Или да не би да уросиромашея, за да открадна и да употребя скверно името на моя Бог. Посятото край пътя беше онзи, който чува словото, не го приема Сатана, го грабва от него, за да не дава плод. Посятото на скалистите места, онзи, който чува словото, приема с радост, но няма корен, когато настанат проблемите, гонения, отпада и пак няма плод. Посятото между тръните, онзи, който чува словото, приема, но житейските грижи, примамките на богатството го заглушават и не дава плод. И накрая, разбира се, 1/4, горе-долу, все пак попада къде трябва. 23 стих. А посятото на добра земя е онзи, който като чуе словото и го разбира, който дава плод и принася. Кой 100-кратно, кой 60 и кой 30. Сега, след като е дал 3 неподходящи вида почва, най-накрая Исус в крайна сметка показва и каква е целта, че сеяча сее семе там, дето трябва да се сее и дето е подходящо за него. И какво се случва с това семе? Добра земя, добре разорана, добре разкопана, добре подготвена. Там семето извършва това, което е предназначено да извърши. Там семето дава плод. И този плод е различен за всяко едно от семената, но е богат и пълноценен. 100-кратно, 60 и 30. И тук отново дебелите книги казват, че по това време дори 30-кратна възвръщаемост на реколтата се е считало за добра реколта. Ти посаждаш и изкарваш 30% отгоре. Добре, ще имаш хем да отделиш за семе, хем за ядене и така нататък. А то дава 30 и 60, че и 100. Свръх богата реколта. И обяснението на Исус казва така. Тази добра почва представлява онзи, чието сърце е така подготвено и с такава нагласа, че като чуе словото го разбира, т.е. то влиза в него на едно по-дълбоко ниво. Не остава повърхностно и го приема. И оттам дава плод. Количеството на дадения плод е различно, но това не притеснява Исус. Не това е ключовото случая. Онова, което е важно, е, че Словото е изпълнило предназначението си в тая почва и е дало плод. Защото, както казахме в началото, сеячът ще сее семе, ама не за да фърля, да разбере как няма да стане, аз да изкара. Това е целта на сеяча. Другото е за да илюстрира. Но това е основното. Това е и целта на семето, или на Словото, което Исус като сеяч, така образно казано, сее. Като бъде чуто на интелектуално ниво, да бъде разбрано и да бъде прието. Тоест да влезе на едно по-дълбоко ниво, да стане част от същността, а не да бъде повърхностно и информативно знание. Да пусне корени,
Само тогава ще се избегнат опасностите, които възпрепятстват даването на плод при останалите 3 вида почва. Птиците летат навсякъде. Не летат само върху пътеките, но само оттам взимат семе. Те си летат и на останалата част, ама не могат да стигнат до това семе. По същия начин, врага на нашите души обикаля и търси, каза апостол Петър, кого да погълне. Той не ходи само при тия деца маловерни, тях достига, ама се опитва срещу всеки. Ефесяни 6 глава ни каза, че атаките му са срещу всеки. Но не може да отнеме силата на Словото, когато той е пуснал дълбок корен в душата. Не стига до там. Иначе обикаля навсякъде. Слънцето, което изгрява, и жегата, която идва, и заради нея се изсушава една част от семето, тя грее на цялата нива. Тя не грее само над камъните. Да, има само това, дето е в камъните, той изсъхва. Онова, дето е в другата част на нивата, си е пуснал корен, да, и то търпи жега, да, не му е хубаво, ама оцелява. Проблеми идват и при всички, че и при нас. Но онези, в чието живот Словото има дълбок корен, да, няма да им е приятно. Да, ще усетят жега, разбира се, ама ще оцелеят. И Словото няма да достигне. И няма да отпаднат. За това семе се полага грижа. Излезлите плевели бързо се оплевяват, за да не станат твърде големи, така че да го заглушат. Той това, че е фърлил сеяча семе в тая хубавата част, не означава, че после да спи оримелияш. Помните тази българска поговорка? Не, напротив, трябва да се грижи за него и да го проверява и да го полива и иска грижи и това семе. Ще дойдат грижи и притеснения. Ще има нужда от обработка. Но неговия корен е по-дълбок. От друга страна, Бог може да благослови с благоденствие. Не само грижи и проблеми, и хубавите дни. Но това няма да бъде такава примка. Защото корена ще е другаде. Благоденствието не е нещо лошо. Лошо е, когато е примка. И тогава е средство за препъване. Лука допълва, 8-15 стих. А посятото на добра земя са тези, които като чуят Словото, държат го в честно и добро сърце и дават плод с търпение. Честното сърце, отлично по естеството и природата си, годно, подходящо за употребата, за която е било създадено. Не е изменено, не е покварено. Тоест за това сме създадени, за да даме този плод, когато дойде до нас. Добро, приятно, носещо радост, щастливо, различаващо се от останалите. И да, дава се плод с търпение. Иска търпение. И това семе е, което ще даде плод и ще изпълни целта, за която в крайна сметка сеяча го е хвърлил. Това е плода, който врагът така настоятелно се опитва да усуети. Видимите резултати от трансформиращото действие на Словото в живота на вярващия. Този резултат ще бъде 100-кратен, 60-кратен и 30-кратен дори. Тоест, и най-малкият резултат ще се счита за една добра реколта, защото семето ще си изпълнило своето предназначение. Не е важно количеството тук. Плодът следва и се дава след приемането и прилагането в живота на истините, които това слово съдържа. Не само в чуването му, но в позволяването на това слово да бъде вкоренено, така че да произведе живот, който да отразява Божия характер и Божите ценности. И разбира се, Галатяни 5 глава, 22-23 стих. А плодът на духа е. Един е плода с няколко измерения. Любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобуздание. Против такива неща няма закон. А които са Исус Христови, продължава на там текст, защото ние обикновено цитираме само плода, но тук продължава за характера. Разпънали са плътта заедно с страстите и похотите й. Ще се опитат ли плевели да дойдат в добрата нива? Опитват ли се плевели да дойдат и да ви заглушават там, където имате хубави неща? Опитват се. И трябва да се плеват. Ходите да ги гледате, като излезе нещо да го взимаш веднага. Али че да го оставиш, които са разпънали плътта заедно с страстите и похотите й. А ако по духа живеем, ако ни е това претенцията, по духа и да ходим. И така, елементите какви бяха? Първият какво беше?
Сеяча. Добре. Втория. Добре. Сеяча, който сякаш без да вземе преди състоянието на почвата, Исус, чието слово е насочено към всички, независимо от тяхната възприемчивост. Втория. Семето. Словото на царството или Божието слово. То носи в себе си произхода от Бога. И вестта за това Божие царство, което Бог чрез Месия ще възстанови. Да, то не е от този свят, но пак е Божие царство. И като такова, то на себе си сила. То не е просто информативно. Чрез и от Святия Дух, за да даде плод в душите на онези, до които достигне. И третия елемент беше различните видове почва. Различните състояния на сърцето. Посятото край пътя. Он е, който чува словото, но не го приема, Сатана го грабва от него, за да не даде плод. Не го разбира. Посятото край скръстите места. Онзи, който чува словото, приема с радост, ама няма корен. Плитък. И когато настанат проблеми и гонения, които ще настанат, страда. Посятото между тръните. Онзи, който чува словото, приема, но житейските грижи и примамката на богатството. И двете го заглушават. И в крайна сметка пак остава без плод. Посятото на добра земя е онзи, който чува и разбира словото и дава плод. И накрая няколко неща за нас. Обикновено, разглеждайки тази притча, възприемаме тези различни състояния на човешкото сърце като състояние на различни хора. Този е с невъзприемчиво кораво сърце, онзи е плиткокоренен, тая вятър работа, а третия много грижи и го мятат на самата. Ама ние се опитваме да сме с добрата почва, да дадем плод, айде да не е 100-кратно, поне 30. Нали, честни ли сме? Така. Нали, там сме ние, защото така искаме. Амин, слава на Бога. Обаче, възможно ли е? И тук вече така моя поглед върху притчата. Това да бъдат различни състояния на сърцето, през които всички ние минаваме. От едно в друго. И от които има опасност да изпаднеме от време на време. В началото всички сме били като отъпка на пътека. Твърде, закоравели. Словото идвало до нас. Бог по един или друг начин изпраща вестта за Спасителя. Ние сме чували. Запознати сме били. Израствайки до щете в страна като България, все сте чували Христос възкресе веднъж. Покрай Великден. Но сърцето ни е било изключително твърдо. И врагът на душите ни е бързал да премахне това слово от нас, да ни занимае с едно или друго, да не би нещо някак да вземе да пробие и това слово да фане, да влезе в някой пукнатина и да вземе да пусне нещо отвътре и да обърне живота ни. И до коровосърдечни противници да се обърнем и да станем мека и разорана почва. Слава на Бога обаче, все някаква пукнатина се е намерила и там някъде е останал някое семенце от словото на истината, което е започнало да работи в душата ни и да ни дава мир. Познато ли ви е? Нещо те чувърка и те седи, като принцесата и граховото зърно. Не те остава на мира, докато накрая не те обърне отвътре. И Святия Дух използва тази пукнатина и е напомнена на душата ни чрез едно или друго обстоятелство, чрез този или чрез онзи. Той си знае как. Чрез мисли или внушения. Това слово, дето е казано, е една дума, но то е стигнало до нас. И ни е обърнало отвътре. Нерядко обаче трябва да кажем, сме били като това сърце, което чува словото, бързо го приема с радост, радва се, ама няма корен. И когато се появят проблемите и трудностите, айде да речеме, че може би не отпада, ама хич не му е лесно. И това е голяма криза за него. Или отпада от тази криза, или това служи като катализатор, да стане по-разорана почва. От една страна това може да се... Какво означава това бързо приемане и плитък корен? И ние може би си казваме, това е тия, уния, другите, деца емоционални го приемат много бързо, но нямат корен, защото не познават словото. Възможно ли е? Възможно е да е така. Без задълбочаване в неговите истини. Преследването на поредното преживяване. Това обаче няма корен. И когато и проблемите и грижите дойдат, както видяхме, те ще дойдат. Или гонение заради вярата. Човек, който е тръгнал просто емоционално, без задълбочаване, изведнъж се разочарова. Няма я тръпката. Няма го преживяването. Има проблем, спрямо който трябва да се прояви устояване. Ма никой не ти го е казал. И ти дори не знаеш да го очакваш и се изненадваш. Слава ми е, вярата трябва още вяра. Не бе, преминаваш през нормалните неща, с които преминава един вярващ.
Но тъй като корена не е бил развит, това може да доведе до изключителна криза в живота на човек. И Бог може да го използва. Но тогава човек променя възприятията си за Бога. Освен обаче чисто емоционалното възприемане и търсенето на преживявания е еднакво опасно. И тук вече говоря като че ли повече на нас си. Е чисто интелектуалното възприемане. То създава усещане за псевдодълбочина, но тя остава плитка на интелектуално ниво. Такъв човек познава текста на Словото. Доктрините. Некоя дума в оригиналния език, какво, къде, как е. Ама какво казва Словото? Това народ ме почита с устните си, но сърцето им... Това, че знаеш нещо, е прекрасно, ама не е всичко. Такъв човек познава текста на Словото, но то не се е превърнало в част от неговата същност. Няма корен. Не е пуснал корен в него. И когато проблемите и грижите дойдат, а казахме те, ще дойдат. Човек, който има просто интелектуално възприемане, отново преживява криза. Виждали ли сте такива хора? Аз съм виждал. Някои от тях отпадат от вярата, почват да приказват и да пишат по Фейсбук пълни глупости. От много четане, от много ум. Докъде стигнаха? Иначе знаят. Ма какво от това? Къде ги ползва изобщо? Слава на Бога, някой това служи за катализатор. И отново променя, Бог своята милост променя възприемането им за Него. А много пъти и нашето възприемане следва на истината започва добре, но скоро е заглушено и възпрепятствано от ежедневните грижи и притеснения. Нямаше ги, има изведнъж дойдоха от някъде. Какво беше сега? Да, защото ще се появят такива неща. Те искат оплевяване, не искат поливане. Ти ако непрекъснато поливаш грижите си и проблемите, като ги приказваш, като ги обсъждаш, като ги мислиш, те ще растат. И те ще станат големи, ще заглушат Словото. Много ясно. Приказвай за проблемите си, оплаквай се, мрънкай, поливай ги. Няма какво да очакваш друг резултат. Или, разбира се, от примката да се преследва статут и богатство. И тогава нямаме желание за духовни занимания. Исках, ма нямах желание. Нещо не е наред. Молитва, четене на Словото, събиране с други вярващи. Изглежда някак сухо, далечно. Сега не ми се прави това. Тая неделя, се наспиме. Ще видим. Другата. Или нямаме време, защото приоритетите са ни другаде. Защото ни е много хубаво, широко около врата. Това може да си позволим. Дай сега че ходим на почивка този уикенд някъде. Прекрасно. Има нужда човек от почивка. Не е лошо. Ма не всеки уикенд. Тогава, когато Господ е определил да има ден за поклонение заедно с други вярващи. От време на време. Да, защото човек има нужда от почивка, ама всеки уикенд основно това означава грешни приоритети. Имаш възможност да си го позволиш, отиваш някъде, това си купиш, на вас си купиш и умът ти вече почва да отива на други места. Виждали ли сте такова нещо? И аз съм виждал, за съжаление. Не са малко хората, които съм наблюдавал, цели семейства. В момента, в който лека по лека почна да се оправят финансово, изведнъж изчезват. Нема ги. Тука са, ма ги нема. И тука са, днеска, там са, други ден. Все нещо има, хубави неща, не лоши. Нали? Ама нещо се е по-важно. Приоритетът им е другаде. Човек, чието сърце е с подобна негостоприемна за Словото почва, може да идва на църква. Че се вкара от залата. Нема лошо. Но Словото така и да не проникне сърцето му и да не предизвика никаква вътрешна промяна. Един от нашите стари пастири, аз съм го казвал това нещо, но сега пак ще ви го припомня. Брат Васко, Чичо Васко, пастор Васил Вангелов. Той вече е при Господа, но обичаше да казва, така народен човек и го казваше по-народному. Някъде беше чел в някаква книга за някакъв пример и го даваше за подобни християни, които чуват и които вярват и които да присъстват в църквата, ама нямат плод никакъв в живота си. Ние такива не сме виждали, но той беше виждал човека в дългия си живот, да за такива ни говореше. И каза така: те са като камъка в планинския поток, потопен във вода в продължение на стотици години и пак в него не прониква нито капчица. Безупречно редовен, идеално гладък, ледено студен и съвършенно негоден. Един бонародно, така го казваше. Ама верно е така. Един камък може да стои 100 години във водата и вътре няма да капне и капчица. Това, че си в църквата, е прекрасно, ама не е достатъчно. Словото трябва да влезе вътре в тебе. Или нещо на съвсем практично ниво. Забелязали ли сте, че точно когато седнете слушате проповед,
Страна ще опита да ви разсея с нещо. Какво ще има за обяд и къде ще обядваме? Айде, този пастир няма ли да приключва, че загоре манджата? Кой какво на кого е казал сега? Почна службата, не може да довършиме там, не можах да разбера кой какво е казал на той и на оня. Или можете да седнете вечерта и да скролвате има ни кратки видеица, абсолютно безпаметни, безмислени, до 2:30. Ама утре ставаш. Ама, не бе, аз да си почина малко. Ама я отвори Библията и заспиваш веднага. Забелязали ли сте го? И не е случайно това. Какъв вид почва е твоето сърце? Словото вкоренено ли е в тебе? Или си го възприел на емоционално или на интелектуално ниво? Измисли си големата работа. Не си. Има ли нужда от оплевяване на определени области в твоя живот, дето имат опасност да заглушат? Или си ги поливаш и си грижиш за тях, си ги прекопаваш? Има ли неща, които да заглушават Словото и да го възпрепятства, за да не даде плод? И ако сме честни, трябва да кажем, сърцето на всеки един от нас иска редовна поддръжка. Редовно оплевяване, редовно разкопаване, редовно поливане. Разбира се, в това не сме оставени сами. Христос, като земеделеца, е който очиства, на много място се казва, че ги подрязва, там като използва друга картина за една лоза, за да дава повече плод. Значи той хем съди, хем се грижи. Но за да може той да действа, трябва да предадеш и да предаваш. Това е процес. Себе си изцяло. Хем си се предал в началото, хем трябва да продължиш да се предаваш всеки един ден. Да признаеш нуждата си от него. И само тогава ще може да дадеш този плод. И ще завършим заедно, ще се изправим, ще се молим за две неща. Искам да ви ги оставя. Защото нищо друго не може да направим, освен да искаме от Бога и да се предаваме, но две конкретни неща. Нека се изправим. За две неща искам да се молиме. Едното е да бъдем подходяща почва. Така че Словото на Бога, чрез силата на Святия Дух, да произведе своя плод в нас. Не можем сами, ама искаме. Второ, да предадем и да предаваме онова, което пречи. Плевелите, камъните, всичко. Което ако не го направим, ще израсте и ще заглуши Словото. И няма да дадем плод. Да сме подходяща почва и да предаваме. Нека да надем глава. Господи, благодарим Те наистина за това Слово, което е живо и действане, което разделя и което ни показва Твоите истини. Господи, слагаме себе си пред Тебе и се молим, Господи, с огъня на Своя дух. Ти да дойдеш и да изкореняваш и да очистваш и да подрязваш всичко това, което Господи не отговаря на Твоя стандарт. И Те молим, Господи, ние да бъдем една добра почва, която да бъде поддържана добра, така че, Господи, Твоето Слово да попада там, където трябва да достига много дълбоко до сърцето ни. И да пуска, Господи, корени, да сме дълбоко вкоренени в Тебе. Така че, Господи, когато едно или друго дойде, да не ни разклати. Така че, Господи, когато трудности дойде, да не прегорим. Така че, Господи, когато дойдат проблеми, да не ни откачат, но да сме дълбоко вкоренени в Тебе. И Господи, молиме се да даваме плод в живота си. Он е плод, който Ти си оставил. Он е плод, който ще е угоден на Тебе. Он е плод, който Ти ще дойдеш и ще търсиш. И ще провериш дали го има. И те, в които не дава плод, се отвърлят и се режат и се фърлят в огъня. Но Те молиме, Господи, ние да не сме от тях. Да даваме този плод, който да бъде угоден. Едно добро благоухание за Тебе. Сладък, а не горчив. За това се молим. Амин.